Добре дошли, хора! Сега ще съберем малко дърва за куличка да огледаме теренът. Така да посъбираме дърва. Сега малко дърт. И така ще построим куличката. Ей тука. Тя ще е висока 7 блока. Оп, така. Сега да вентилски. Това изглежда много на Хикс. Ето. Ели? Добре, сигурно има нещо в центъра му. Да ходим да огледаме. Ето тук, да. Да махнем това. И слизаме. Леле, стана тъмно и страшно. Ще даваме до края. Има дупка. Това е било тунел. Супер, сега скачим. Айде. Това сме като затвор, не в затвор. Добре, да се пробваме да избягаме с перо от пагубник. Ще ни телепортира. Падам. Имах безсмъртието. Добре, поне сме от другата страна сега. Ще минем нататък. Не знам на къде ходим, но да тръгваме. Затъпено лица. Айде пак. Що ми си взеха мечи, кирка и така нататък. Ще да е много по-лесен живота ми. Ама сега... Аз да се мъча, си взех само хубави неща. Тук има бъчви. Я да ги вземем набързо. Много хубави неща. Така, заредихме се хубаво. И пак се върнахме в видеото. Това вече преди ме. Сега ще да избягаме от тук. Не мога минем. Затова ще го щупим с ръка. Защото нямам никакви инструменти. И ще тръгнем да бягаме, примерно. Айде. Започваме там лавата да не ни убие. И така. Тая има изход, ама... Не знам, защо не излизам. Ще продължа да разглеждам това място. Изглеждаш отвън много високо. Сега ще има нещо друго. Ау! Това ще заболи. Дано да не умра. Ау! Това ще умра 100%. Добре, оцелях. Повече няма да идвам насам. Добре. Сега да се... И тук ли боли? Това боли много. Добре. Стана черна екрана. И вече... Добре. Добре, сега трябва да излезем от това. Ето, сега ще чупим там. Супер. Сега ще се качим до там горе. Имаме добре стълба. И строим нагоре. Хайде. Тук записах. Нещо изобщо не мога да строя стълби, ама се едно. Сега ще пробвам да строя блок. То ми трябваше крафтинг тейбъл. Кофти. Ще строим само с стълби нагоре. Добре, малко назад, за да мога да сложим следващата стълба. Така. И продължаваме нагоре. И така стълба по стълба. Слагаме си. И като стигнем горе, ще сме стигнали. Така нагоре. Даваме, строиме. Опа. Ако ви е харесало видеото, се абонирайте за канала и поставете лайк. А сега ще помъча с стълбите нагоре. Почти стигнах. До най-високата част на колата май се пада това. Не знам. Да щупим това блокче, за да минем. Получих две... Не знам какво са това изобщо.
Стигнах. Супер. Юпи. Аплодисменти за мен. Та лаврак стои там, нямам идея. Има вагонетка с мрежа. Секунда малко. Ще продължим, когато излезе. Добре, излязохме. Падам. Умрях. Това е ужасно. Добре, че спална в моята къща. Ето в моята къща, в която няма нищо. Дори съндъците съм празни. Аз и храна нямам. Ето ми го моето изкуствено теренче. Ето го коня, който ще го удара. И сега се съберем богатствата. Леле, това е много. Много. Айде, събирай ги. Има нещо. Ендър перли трябва да си ги събера. Има нещо вътре. Къде отивам, бе? Аз съм бил много тъп. Той през цялото време има вход тук. Сега нека скочим във водата, тя ще ме котила удара. Добре, оцелях поне. Аз съм богаташ. Виж колко много неща. Хоп. Сега отивам там. Да видя за последен път кулата от лава. Опа! Довиждане, приятели, абонирайте се за канала ми за още такива видеа.